Здравейте! Аз съм Ем от Smart Art, а това е новият ни онлайн курс Албум с дантелени джобчета. В този курс ще ви покажа стъпка по стъпка как да си изработите прекрасен класически скрапбук албум в размер 18 на 18 см, идеален за снимки 10 на 15. Ще научите как да обличате кориците си с кожа, как се прави гръбнак тип скрити панти, как да направите страничките на албума и да им сложите красиви джобчета от дантела. Допълнително ще ви покажа и как да направите подложки за снимки и два поп-ъп елемента, за да раздвижим конструкцията на албума. За финал ще направим и ефектна декорация на корицата с надграждане на два вида термотрансферно фолио. Това албумче е изключително функционално, стилно и ефектно и е подходящ подарък за всеки повод. Побързайте да си вземете този онлайн курс сега и елате да майсторим заедно в виртуалната крафт стая на Smart Art.